Само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се лее, да се скача, що ме бал да се откача. Айде всички. Чао, даскало, най-накрая, какви сте ми барнати, не мога позная. Ле, оле, маняци, чака ни живота. Шум, за тия хора, шум, мина ни зора, зъм, след което бръм, към морето. Само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се лее, да се скача, що ме бал да се откача. Айде всички. Само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се лее, да се скача, що ме бал да се откача. Айде всички. На диджея кеш да не спира, водка за всички тук да ни препарира. Още малко шум, дай, лятото да стартира. Шум, за тия хора, шум, мина ни зора, зъм, след което бръм, към морето. Цяла София наслънчаха, дискотеките кво ги чака. Пак ще се размажем. Абитуриенти сме. Само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се лее, да се скача, що ме бал да се откача. Айде всички. Само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се лее, да се скача, що ме бал да се откача. Айде всички. Ръцете горе казвам, ръцете горе казвам. Има ли абитуриенти тук? Има ли абитуриенти? Добър вечер от мен, Галя Борисов, оркестър Миро Груп и прекрасната Габи. Добър вечер от мен. Така ние от оркестър Миро Груп искаме да пожелаем на абитуриента попътен вятър и много успехи за напред. Кой? Георги. Може ли ни бурни аплодисменти за нашия абитуриент Георги? Като пожелаем всички ние, всички мили гости, пътят по пътен вятър, за нашите зрители мама и Дафно. Общо така.
неговия прекрасен брат Йохан. И за най-доброто видео. Камелия. Ти не знаеш как обичам те. Ти не знаеш, че изпълваш цялото ми сърце. Ти не знаеш колко дълго
Айде, сега продължаваме с прекрасни песни. Започваме с по-малната част, а именно естрада. Лилия Иванова само за нас. Само да кажа, че утре имаме
здрави, специјално и за Анатолий. Ајде!
още малко хубави песни, за да може да има поздрави за всички вас. Поздравите са специално за Анатолий, за Еленка и за техните деца. Специално. Поздрава от бата Йоско. Живи и здрави! Заповядайте на Дансия.
специјално, а да се малко и да река